Това видео е посветено на един от най-често срещаните здравни проблеми – камъни в бъбреците. Здравейте! Аз съм доктор Тиент и днес ще ви разкажа как алкалната вода може да има революционно влияние върху проблемите с камъните в бъбреците. Готови ли сте да разберете как малките промени в ежедневието могат да доведат до големи ползи за вашето здраве? Какво са камъни в бъбреците и защо се формират? Камъните в бъбреците са твърди минерални отлагания, които се формират в бъбреците. Те могат да бъдат с размери от много малки, като песачинки, до големи, колкото голф топка. Образуват се поради различни причини, включително недостатъчен прием на вода, излишък на определени минерали в урината и различни здравословни състояния. Симптомите могат да варират от липса на такива до интензивна болка при движение на камъка по уринарния тракт. Камъните в бъбреците се образуват, когато урината съдържа повече разтворими вещества и по-малко течности, което води до кристализация. Но знаете ли, кои минерали често участват в тези процеси? Калциевите съединения, като калциев оксалат и фосфат, са основни участници. Замислете се, какви промени в диетата или начина на живот бихте могли да направите, за да предотвратите натрупването на тези минерали? И тъй като ние сме се специализирали да говорим за водата, нека споменем как тя може да повлияе на проблема с камъните в бъбреците. Алкалната вода има по-високо ниво на pH, което помага за намаляване на киселинността в урината. Някои проучвания показват, че пиенето на алкална вода може да повиши pH на урината, което я прави по-малко киселинна. Киселината урина е фактор за образуването на някои видове камъни в бъбреците. Изследвания показват, че тази вода може да помогне за разтваряне на калциевите оксалати. Проучване, публикувано в Journal of Environmental and Public Health, открива, че хората, които пият алкална вода, имат по-нисък риск от развитие на камъни в бъбреците. Според изследване на Cleveland Clinic, консумацията на алкална вода не само че може да помогне в превенцията, но и в разграждането на съществуващи вече камъни. В днешното видео разгледахме как алкалната вода може да бъде важен фактор за борбата срещу камъни в бъбреците. Надявам се, ви беше интересно. А ако искате да научите повече за ползите от алкалната вода, знаете, последвайте ни и натиснете камбанката. Аз съм доктор Тиент. Останете здрави!